Добър вечер, това е Посвета и у нас. Аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосиф. Отбелязваме 135 години от Съединението на България. На този ден, през 1885 година, Княжество България и Източна Румелия се обединяват противно на решенията на Берлинския конгрес. И така показват на цяла Европа, че граница между българи и българи не може да има. С военни ритуали и възстановки празникът беше отбелязан в цялата страна. По традиция, кулминацията на тържествата е в Пловдив. Там е Димитър Димитров. Здравей, честит празник! Добър вечер и честит празник. С преклонение, почет и уважение пловдивчани отдава дължимото днес на историческия момент на Съединението. В празничната програма имаше и молебен и поднасене на венци и цветя на паметната плоча на майор Речо Николов и на паметника на Захари Стоянов. Имаше, разбира се, и възстановка на събитията от 6 септември 1885 година. Членове на комитет Родолюбие отново пресъздадоха този исторически момент, в който става ареста на генерал-губернаторът на Източна Румелия Гаврил Кръстевич и със свой тон той е отведен в село Голямо Конаре, днешното съединение от Продан, Тишков, Чардафон и Недялка Шилева. Съединението днес, беше днес тържествено отбелязано и в София. За атмосферата в столицата на Източна Румелия, тук и в столицата на Обединена България, вижте репортажа, който подготвиха Мариела Хубенова и Александър Марков. Нека в този ден да преклоним глава пред тези наши предшественици, които тук в Пловдив през 1885 година напълно съзнателно се направили нещо, което, знаеки, че това няма да бъде от полза за тях, за самия град. Те повече няма да бъдат столичани, но те ще бъдат българи. Преди 135 години шепа сърцати и дръзки патриоти, без никаква дипломатическа подкрепа отвън, правят нещо нечувано. Арестуват генерал-губернатора на Източна Румелия и прогласяват съединението с Княжество България. Това тук всеки си го носи. Ако го няма тук, каквото и да кажа, няма никакво значение. За да си спомним за единението във времена на разделение, в Пловдив митрополит Николай услужи празничен молебен в църквата Света Богородица. Няма нищо по-хубаво от добрината и от съединението. Венци и цветя бяха положени пред паметниците на Захари Стоянов и майор Рачо Петров. След успешното съединение на 8 септември, княз Александър I Батенберг издава прокламация, с която се обявява за княз на Северна и Южна България и завършва с думите «Нека Бог ни бъде на помощ в това нужно и велико предприятие». Днес малки и големи от всички краища на България поднесоха цветя пред мавзолея Костница на княза в София. Ми трябва да тачим България. Трябва да сме българи. България си е България и всеки един трябва да е тачи и да милее за това, което си е наше българско. И ако всички искат да я има България, трябва да гледат в една посок. Пред мавзолея Костница е Елена Димитрова, председател на подофицерско дружество Горголят Потомци, което е създадено след освобождението, за да се грижи за семействата на загиналите българи във войните. Ние сме потомци и ние вече си отиваме и трябва да дойдат други, които да ни сменят. След съединението вече никой не може да упреква българите, че са нация, неспособна на държавен живот и че свободата им е нещо харизано. Думите са на Константин Иречев. След минути тук на площад Съединение в Пловдив започва и тържествената заря. Проверка слово по време на военния ритуал ще произнесе президентът Румен Радев, а сред официалните лица и председателят на Народното събрание госпожа Цвета Караянчева. Много хора започват да се събират тук и на площад Съединение, за да могат да наблюдават наживо военният ритуал, но трябва да кажем, че гражданите ще се допускат тук до площад Съединение само през специални контролно-пропускателни пунктове. Полицията е готова да отстранява лица от ритуала, ако са в нетрезво състояние и не могат да контролират поведението си. Цялата заря ще ви покажем в пряко предаване веднага след новините по Света и у нас. Благодарим ти от Пловдив, Димитър Димитров. Президентът Румен Радев участва тази сутрин и в честванията на 135 и тази сутрин в честванията на 135-та годишнина от Съединението на Княжество България и Източна Румелия. Той беше в пловдивските села Брестовица и Първенец.
словото си в Брестовица, където беше открит барелев на апостола на свободата Васил Левски, президентът изтъкна, че в историческия път на България има събития, които с годините единствено добавят смисъл към отстояването на националната ни идентичност. Именно духовният заряд на тези исторически паметни дати ни заставят да осъзнаем нашия днешен дълг към род и родина. В село Първенец Румен Радев участва в тържествено шествие и наблюдава историческа възстановка. Президента подчерта, че когато българите сме единни зад стремежа към свобода и справедливост, пишем най-светлите страници в нашата история. Не искам да правя политически коментари днес на тази дата, когато зовем за единение, когато всеки българин трябва да осмисли своята отговорност към това единение. И най-вече политическата класа. А как ще направим единението, господин президент? Как е възможно между сегашните политици? С дела, а не с думи. С дела за висок морал, с дела за действия, доказани в името на доброто на българите, а не на отделни политици, не на партии, не на олигархични кръгове. Държавният глава поднесе венци пред паметната плоча на мястото, където е взето решението за съединението. Според представители на жени ГЕРБ Пловдив, протокол на президента е изхвърлил венеца им, който вече бил поставен там. От ГЕРБ определиха това като грозна и неуважителна демонстрация. За пореден път този, който трябва да обедини в деня на съединението, разедини хората, пише в съобщението. От президентството коментираха, че разпространяването на подобна лъжа е недостойна проява на ГЕРБ в деня на национално единение. В обращение по повод празника на Съединението, премиерът Бойко Борисов написа, цитирам: Съединението на княжество България с Източна Румелия е забележителен успех на българското общество. Доказателство, че един обединен народ може да постигне велико дело съвсем сам, без чужда помощ. Премиерът отбелязва още, че, цитирам, във време на пандемия, когато целият свят е в тежка социална и икономическа криза, да се внушава, че у нас няма държава, да се подронва доверието в институциите и да се разделят българските граждани, е национална мерзост. На българската държавност, градена и отстоявана поколение наред, не може да се маха с лека ръка, макар и свита в юмрук. За рестартирането на демокрацията е необходимо разбирателство, а не реваншизъм, защото ако наистина ни е грижа за държавата, трябва да мислим не само за днешния, но и за утрешния ден, допълва Борисов. В обращението си той пише също, че вярва в мъдростта на българския народ. Председателят на парламента Цвета Караянчева използва профила си във Фейсбук, за да поздрави българите за Деня на Съединението. В социалната мрежа тя написа: от дистанцията на времето ние сме длъжни да прочетем задълбочено поуките и уроците от Съединението. България е успявала винаги тогава, когато е била единна. Караянчева отбелязва още, че и днес този акт ни дава ценен урок, как националните цели могат да са над всичко, да ги подкрепят всички без оглед на партийните пристрастия, без политически сметки и лични изгоди. По време на съединението българите бяха заедно и благодарение на това постигнаха успех, коментира вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Не случайно призовах, поне в този ден на съединението, и премиер, и президент да загърбат егото си и политическите си страсти. Айде, ако не да си подадат ръка, то поне да седнат и да разговарят. Защото в края на краищата в една такава битка няма безусловна капитулация. Дори да има победител, общо губещи ще бъдат всички българи. Национален поход за съединение в Пловдив, 60-я ден на протестите. Оттам включваме Мариела Хубинова. Здравей! Добър вечер, колеги! Националният поход за съединението тръгна от площад Централен и както може да видите в този момент, хората се спряха тук до един от контролно-пропускателните пунктове към площад Съединение, където след минути ще започне тържествената заря проверка. А иначе десетки доброволци, пловдивчани и граждани на града дойдоха тук, за да понесат това 50-метрово знаме, което е широко 4 метра и половина през два от централните булеварда. Те достигнаха до контролно-пропускателния пункт на булевард 6 септември, който всъщност беше преграден от автобуси
бусове на жандармерията и жандармеристи, след което хората бяха насочени към този контролно-пропускателен пункт. Както виждате и в момента, чуват се възгласи за отставка, въпреки че шествието беше обявено като патриотично такова. В тунела гражданите изпяха химна на България, пяха и много патриотични песни. Няма инциденти, нито пък напрежение до момента. Всички са се подредили спокойно на опашката, за да бъдат проверени и да влязат на площад Съединение, където да изгледат тържествената заря проверка по случай 135 години от Съединението на България. Това е за сега. Продължаваме да следим ситуацията. Национален поход за Съединение в Пловдив. Мариела Хубинова. А каква е ситуацията в триъгълника на властта в София? Оттам включваме Десислава Маркова. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Два месеца от началото на протестите. Площадът тази вечер, триъгълника на властта, изглежда по този начин. Хората протестират мирно и спокойно. Казаха, че са дошли тук, за да отпразнуват заедно 6 септември, денят на съединението, и така да покажат, че са единни в отстояването на исканията си. А исканията им остават същите. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор и свикване на Велико народно събрание. Това, което направиха тази вечер, е, че отново блокираха жълтите павета между бившия партиен дом и градинката пред президентството. Разпънаха и трансперант с три багреника, на който беше написано оставка. Нямаме представа за сега дали ще има шествие до Орлов мост, но ние оставаме тук, за да видим. Благодаря ти, Деси. Шествие не на омразата, една България, единен български народ се провежда в София. Иво Никодимов е там. Здравей! Добър вечер. Шествието започна със събиране на хората тук пред пилоните до Националния дворец на културата около 18 часа. Организаторите на шествието казаха, че днес не е ден за искане на оставки, но пък хората, които дойдоха тук, започнаха да искат оставката на президента Румен Радев и дори да събират подписка за нея. Започнаха да събират и подписи под сигнал до прокуратурата срещу отровното трио, както и срещу други хора, които пък организират антиправителствените протести, както и протеста срещу главния прокурор по глава първа, за престъпление по глава първа от особената част на наказателния кодекс, а именно за измяна, опетняване на знамето и герба на републиката, както и за опит за преврат. Направиха шествие по булевард Витоша, като казаха, че са избрали пешеходната част на булеварда, за да не пречат на движението. Направи впечатление обаче, че когато скандираха в подкрепа на действията на полицията, получиха и аплодисменти от случайни хора, които се намираха там. А пък пред съдебната палата изразиха подкрепа и за действията на главния прокурор Иван Гешев, след което се върнаха отново тук, пред Националния дворец на културата и си тръгнаха. Казаха, че няма да правят такива шествия всеки ден, но в зависимост от другите събития ще преценяват кога да правят отново. Благодаря ти, Иво. Другото по-важно днес. Автобус с 40 военни моряци изгоря на пътя Силистра-Варна днес след обед. Няма пострадали. Инцидентът е станал между разклона за селата Кайнарджа и Средище. Матросите са се прибирали към морската столица след участие в тържествата по случай Тутраканската епопея на мемориала край село Шуменци. След като забелязали дима, шофьорът на автобуса веднага отбил встрани от пътя. Екип на пожарната в Кайнарджа загасил пожара. Командването на военноморските сили изпрати на мястото на друг инцидент друг автобус. Шофьорът на изгорелия автобус бил напълно редовен и е минал всички необходими прегледи. Движение изпреварима една кола. Даде ми мигач да спра. Спрях. В момента, в който спрях, отзад леко пушеше, отворих капака. Зад динамото на кабелите се виждаше леко датлей. Взимахме пожарогасителите. Един-два. Тук спряха колеги. Още един. Обаче то продължи и докато дойде пожарната, изгорят. Преглед има до декември месец. Всичко е минал. Гумите му, всичко е наред. Актуалните данни за разпространение на коронавирус в страната ни показват 96 нови случая при направени 3358 PCR теста. Това прави 2,9% заразени от всички тествани. Домът за възрастни хора с деменция в сунгурларското село Славянци е под карантина заради 32 заразени с коронавирус, съобщиха от Здравната инспекция в Бургас. Новозаразените с коронавирус са 19 души. От общо 36 настанени в дома, само 4 не са заразени. В инфекциозното отделение са настанени 7 души от дома.
Мъж и жена от Бургас бяха задържани с кокаин за 5 милиона лева на граничния пункт Малко Търново при опит да преминат в Турция. Наркотикът, 17 пакета, е открит в тайник в багажника на автомобила им след претърсване на колата им. Общото количество наркотик е малко над 18 кг. Мъжът и жената ще бъдат обвинени в опит за контрабанда към Турция. Престъпление, което се наказва с 15 до 20 години затвор и глоба в размер между 200 и 300 хиляди лева. Тайникът е бил в областта на резервната гума. Сега от наркотика към настоящия момент все още не можем да дадем подробности от къде е и от вътрешността на страната. На изход към Турция. Полицията в Бирмингам издирва един заподозрян за нападение с нож в центъра на града през изминалата нощ. Един пострадал човек е починал от раните си. 7 души са в болница, като 2 от тях са в критично състояние. Властите увериха, че се разследва криминално престъпление и случаят не е свързан с тероризъм. Бирмингам и цялата страна са в шок. Нападателят е вилнял 2 часа с нож в центъра на втория по население град в Великобритания. След първото намушкване, 30 минути след полунощ, се получават сигнали за още 3 атаки в района, известен с нощния си живот. Един от тежко пострадалите е починал от раните си. От самото начало полицията вижда връзка между инцидентите и започва да издирва един нападател. Няма признаци, че действията му са насочени срещу дадена общност. На този етап нищо не подсказва участието на банди. Жертвите не са свързани с банди. Не откриваме мотив, но изглежда нападнатите са подбирани произволно. Няма никакви данни за връзка с тероризъм. В случая разследваме убийства. Свидетел разказа пред BBC, че видял как мъжът напада жена. Всички наоколо помислили, че той иска да й вземе гердана. Reuters показа снимка на нож, открит на едно от местата, но полицията не потвърди, че това е оръжието на нападателя. Властите призоваха към спокойствие. Съветваме хората да се върнат към нормалната си дейност, но да бъдат бдителни. Полицията призова всички, които разполагат с кадри от охранителни камери или друга информация, да съдействат. През целия ден в града имаше засилено полицейско присъствие. Марш на единството в столицата на Беларус, Минск, така се нарича днешната протестна демонстрация с искане за оставката на президента Александър Лукашенко. По данни на неправителствени организации, в акцията участват повече от 100 000 души. На моменти напрежението ескалира и полицията използва лютив спрей. Ключови правителствени сгради са плътно обградени от жандармерия и избудлива тел. Днешната протестна акция не е разрешена. Има информация и за десетки арестувани. Освен в Минск, протести има и в десетки други градове. И завършваме с отличие за Българската национална телевизия. Предаването «Джинс» с режисьор Еленко Касалийски беше отличено на годишните награди за телевизионна журналистика «Свети власт». Още на мини четете на сайта ни bntnews.bg. Приятна вечер! Приятна вечер!